1959 година. Строго секретно. Докладна записка от Георги Цанков, министър на вътрешните работи. Другари, по правата дадени от указ 468 от 4 декември 1956 година, прият от Президиума на Народното събрание по решение на Политбюро на ЦК на БКП в ТВО Белене към 1959 година, са били въдворени общо 1423 лица. В изпълнение на решенията на Политбюро от 27 август 1959 година за ликвидиране на ТВО общежития, своевременно бяха освободени всички 276 лица, изпратени за контрреволюционни прояви. В ТВО останаха 166 лица, като непоправими рецидивисти, крайно опасни за обществен ред и сигурност. За правилно и по-ефикасно водене на борбата срещу криминалните рецидивисти и хулиганство, ние считаме Политбюро да обсъди и вземе решение. Първо, да останат на тежък физически и изправителен труд неосвободените досега въдворени. Второ, при такова едно решение не ще бъдат необходими никакви законодателни изменения, тъй като указ номер 468 от 4 декември 1956 година не е отменен. Протокол на Политбюро номер 33 от 21 януари 1958 година.